5 лига. Много емоция, напрежение и огромен заряд. Все неща, които неизменно съпътстват всеки един сблъсък между зелено-бели и сини. Черно море срещу Левски, това е гаранция за здрава битка. Черно море срещу Левски е сблъсък на футболни философии. През годините този дуел се превърна в истинска класа по родните терени. Матч, който абсолютно никога не преминава без искри и емоции. Ентусиазираните фенове на моряците вече са готови да посрещнат своите любимци, в кавички визирайки футболистите в синьо. Докато привържениците на Левски, препълнили своя сектор, отново ще гледат с свити сърца към едно от най-тежките препятствия по пътя на сините към слава през този сезон. Страхотна атмосфера натича, отлични условия за футбол. Надяваме се 22-мата на терена да са подготвили най-доброто от себе си. Кои са главните действащи лица? Илян Илиев избира следната единсеторка без абсолютно никакви изненади на вратата. Пламен Илиев в отбрана, Асен Дончев, Живко Атанасов, Владко Друбаров и Цветомир Панов. Давид Телеш и Васил Панайотов в средата на терена. Малко пред тях ще действа Асен Чандаров. По двата фланга Жуао Педро и Георги Лазаров, а Селсо Сидни след добрата си форма в последно време е избора за титулярен централен нападател за моряците за старта на двубоя. Васил Минев е главен арбитър на срещата, Георги Тодоров, Тодор Вуков и Любоци. А за системата ВАР ще отговарят Валентин Железов и Станимир Илков. Поглед и към избраниците на Хулио Веласкес след грешната стъпка на Лудогорец вчера. Двубой е още по-важен за Левски в рамките на следващите 90 минути. Светослав Вуцов е на вратата, Алдир Невеш, Кристиян Димитров, Вендерсон Цунами и Майкон формират защитната четворка. Гашпер Търди на Крамбо, Раси Мазир Слава в средата на терена. Марин Петков, Радослав Кирилов и Мустафа Сангаре са останалите трима в синьо. Двубоя започва с традиционната минута мълчание в памет на Добромир Жечев и Иван Зафиров. Аплодисменти от футболистите, аплодисменти от всички фенове по трибуните за две от големите български футболни легенди, които напуснаха този свят малко по-рано през седмицата. Виждате на вашите екрани Илян Илиев. Бяхте преди малко и Хулио Веласкес. Изключително интересно ще бъде и надиграването от чисто треньорска гледна точка. Двама от най-добрите специалисти по родните футболни терени, които вече на няколко пъти имаха възможност да се изправят един срещу друг през настоящата 2025 година. Илян Илиев е единственият треньор до момента, който нанесе две поражения на Хулио Веласкес, така че и от тази гледна точка максимално амбициран испански наставник на резервната скамейка на Левски в едно от най-трудните гостувания изобщо на сините в рамките на цялата кампания. Начало на двубоя. Съм Георги Николов и ще бъда ваша компания в следващите 90 минути. Приятно гледане, уважаеми зрители! През първото по време Левски ще атакува вратата надясно, докато Черно море ще опитва да създава притеснения за Светослав Вуцов. Точно зад него пък са позиционирани феновете на Левски. Много силни скандирания в подкрепа на Светослав Вуцов в минутите преди началото на двубоя от всички сини привърженици. Ще стане дума за това само след малко. Сега към първото нападение за гостите. Отлично подсигуряване от десния краен бранител Асен Дончев, който успя да изчисти топката в тъч. Алдир Невеш за Левски. Селсо Сидни срещу него. Цветомир Панов също е там. В
началните мигове на срещата, като че ли Георги Лазаров и Селсо Сидни могат да ротират своята позиция като човека, който да бъде на върха на атаката за домакините. Да видим все пак какво точно е избрал Илиян Илиев. Много здрава битка още от началото на среща, нещо, което няма как да не изненадва. Селсо Сидни преодолява Кристиян Димитров и вече в наказателното поле. Възможно за Черноморе. Георги Лазаров с пас към Дончев. Остра топка, изчистена е поне първоначално от отбранителите на Левски. Първия гол удар за Черноморе. Момент, в който Кристиян Димитров и Алдир Невеш изясняват нещо помежду си, тъй като прекалено леко тук бе допуснат Селсо Сидни да се измъкне вляво по атаката на Черноморе. Много важен аспект в контекста на развитието на целия двубой ще бъдат статичните положения, начина по който и Черноморе и Левски ще нападат, но и ще се отбраняват при стандартни ситуации. Първия гол удар не носи нищо интересно, поне до момента. Топката обаче продължава да бъде за домакините. Телеш, Владко Друбаров и тук Мустафа Сангаре се връща в отбрана, за да изчисти още веднъж топката в ъгов удар. Отново португалския дефанзивен полузащитник Давид Телеш за топката. Отново страшно много футболисти вътре в вратарското поле пред Вуцов. Жоао Педро с опит за удар. Трудно бе това, което опита офанзивния състезател. Панов. Гашпер Търдин. Мустафа Сангаре успява да овладее топката и нарушение на Васил Панайотов. Нарушение, което в друг етап от двубоя вероятно щеше да донесе жълт картон за капитана на моряците. Сега обаче устно предупреждение от Васил Минев, тъй като тук определено бе спряна обещаваща контратака. Бесене и Хулио Веласкес в разговор с четвъртия съдия. Това са двубоите между Черноморе и Левски. Бъдете убедени, уважаеми зрители, до последната минута ще има драма, ще има здрави сблъсъци, ще има нерви. Поне това свикнахме да гледаме в последните вече много години. Черноморе винаги максимално амбициран и мотивиран точно срещу Левски, а конкретно на Тича. Моряците записват все по-добри резултати срещу този опонент. Разбира се, за статистика ще говорим малко по-късно. Сега нека да припомним съвсем набързо стартовите позиции на двата отбора в класирането. Черноморе играе поредната си стабилна кампания, намирайки се на пето място в таблицата с 22 точки, 6 победи, 4 равенства и една единствена загуба за хората на Илиян Илиев. Освен като точков актив, можем да кажем, че и чисто игрово Черноморе изглежда все по-добре в последните двубой. 18 вкарани, само 7 допуснати попадения за зелено-белите. От своя страна Левски е лидер в класирането, демонстрирайки силна игра, характер в определени важни моменти и завидно постоянство поне до тук през сезона. 26 точки, една единствена загуба от Локомотив Пловдив и цели 8 победи. До тук оформят един от най-добрите стартове на сезон за Левски в последно време. Друг път сме говорили обаче, че сините се пропукват точно в късната есен. Много често днешният двубой е отличен тест, за да разберем дали настоящата кампания може да бъде много по-различна за феновете в синьо. Владко Друбаров изнася топката за моряците. Мустафа Сангаре извърши нарушение. Не в финалната фаза на единоборството, доста по-рано бе неправомерното и непозволено действие от централния нападател на Левски. Майкон отнема топката от Жоао Педро. След това с номер 11 върши нарушение към стартовите състави и
изборите, които бяха направени от Илян Илиев и Хулио Веласкес. Една единствена промяна за Илиев спрямо победата на Черно море срещу Монтана преди международната пауза с 3-1 като гост. Васил Панайотов се завръща в стартовата ениситорка. Взима отново и капитанската лента, докато Димитър Тонев е извън тима, тъй като страда от контузия и днес не е на разположение на своя треньор. Освен Тонев, Берг Бейхан продължава да бъде с травма и лимитира опциите пред Илян Илиев в средата на терена. Владко Дробаров бе болен от COVID в последните няколко дни. Дори бе изолиран от своите съотборници в голяма част от изминалата седмица. Очевидно обаче преодолял своите проблеми и отново оформя така познатата и много стабилна двойка централни бранители за моряците. За Левски промените са две спрямо успеха над Берое преди паузата на стадион Георги Аспарухов. Марин Петков и Майкон започват от първата минута, като конкретно левия краен бранител се завръща след изтърпяно наказание заради натрупани жълти картони. Кристиан Макун е на резервната скамейка. Там е и Евертон Бала. Това може би е най-голямата изненада за Хулио Веласкес. Евертон Бала почти винаги започва като титуляр, конкретно в FBet Лига. Само в две от срещите до тук през сезона започна от резервната скамейка. Сега обаче една от многото опции пред испанския наставник на резервната скамейка. Завършвайки темата с стартовите състави, Мустафа Сангаре без своята характерна предпазна маска. Нещо, което признавам си, лично мен ме изненада. Дали става въпрос за решение на Сангаре или пък просто за някакъв проблем с маската. Те първо ще разберем. Не, че и това е най-важното нещо, но първи бой, в който Мустафа Сангаре няма да може да изхвърли маската във въздуха тогава, когато вкара решаващ гол, така както го прави много често напоследък. Изкри между Кристиян Димитров и Васил Панайотов. Сега подаване към Сангаре. Дробаров пробва здравината на екипировката на Мустафа Сангаре. След това отлично северно-македонският централен бранител блокира удара. Марин Петков с настоятелни действия и топката ще бъде за Левски в 10-та минута на двубоя. Без интересни положения на тича до момента. Здраво се захапаха домакини и гости. По време на паузата за национални отбори Левски не игра контролна среща. Това направи Черно море, побеждавайки Добруджа с 3-0. В матч, в който Илян Илиев даде шанси на част от по-младите си футболисти. Част от резервите също записаха доста минути. Фелипе, Густаво Франса и младия Кристиян Михайлов караха за Черно море при победата на Добруджа. Игра с ръка. Радослав Кирилов, струва ми се. За това говорим. Рано в двубоя на Васил Минев ще му се наложи да проведе разговор с част от футболистите на терена. Бразилски страсти и емоции между Майкон и Жоао Педро. Това е един от, струва ми се, много важните сблъсъци изобщо в хода на двубоя. Един от най-опасните футболисти за Черно море, Жоао Педро. Също спокойно можем да кажем
най-добрият играч на Левски до тук през сезона. Именно Педро с удари на меса от Светослав Вуцов. Първа интересна ситуация пред една от двете врати. Светослав Вуцов на своето място, за да отрази удара. След това прибърза с опита да поднови игровите действия. Говорихме за статичните положения. Отбитата топка попадна право на силния ляв крак на Жоао Педро. Удара попадна точно там, където Вуцов бе застанал. Интересните новини в навечерието на двубоя бяха почти изцяло свързани с Левски. Всичко започна от новия договор на Хулио Веласкес, който преподписа с сините за още 2 сезона и по този начин ще води Левски до лятото на 2028. След добрата си работа, испанският специалист си заслужи този нов контракт, разбира се, с по-добри условия, но и по-голямо спокойствие, за да може да продължи да налага своите идеи, а Левски да продължи да се развива в възходяща посока. Левиче е много доволен Хулио Веласкес от развитието на нещата. Левиче гледа в една посока с ръководството на сините. Първа се стреми към големи неща, които да бъдат постигнати от този негов отбор. Сега именно сините печелят тъгов удар. Първи затягва в двубоя Марин Петков за топката. Левски продължава да изпълнява много ъглови удари през сезона в FBET лига. Ефективността обаче доста по-ниска. Сега Кристиан Димитров отклонява топката. Няма как обаче Вендерсон Цунами да я достигне. Много ръстови футболисти в съставите и на двата отбора. Пламен Илиев. Телеш. Крамборас пресира и успява да отнеме топката. Мазир Суа задържа бившия футболист на Черно море. Тук много твърди действия от Асен Чандъров. Топката е отнета по чист начин. Георги Лазаров срещу Вендерсон Цунами. Опитва да запази топката младежкия национал на България, само че Цунами действа по хладнокръвен и точен начин и отнема притежанието. Вуцов със силно изчистване в предни позиции. Едно от най-споменаваните имена. Това е на Светослав Вуцов в последните дни. Вярвам, няма фен на футбола у нас, който да не е запознат с скандала в националния отбор и развитието на събитията, след което Светослав Вуцов поне към момента преустановява своето участие за националния отбор на водения от Александър Димитров тим. Всичко започна с изявлението на Божидар Митрев. След това Александър Димитров отрече да има подобно нещо. Самия Вуцов написа в социалните мрежи, че действително имало проблеми, за това се отказва от националния отбор. Последваха редица декларации от Левски в защита на своя играч от Александър Димитров, както и от президентът на Българския футболен съюз Георги Иванов. Предстои да разберем дали в идния вторник ще се състои среща между всички заинтересовани страни, след която вече да знаем малко повече за онова, което се е случило, както и за онова, което има да става от тук нататък. От цяло всички тези събития, уважаеми зрители, струва ми се много точно обрисуват цялостното състояние и обстановка, в която се намира националния отбор по футбол. Съвсем телеграфно преминахме през всичко това, което се случи в последните дни, защото, отново ще кажем, вече достатъчно се изписа и изговори, а и тепърва тази тема ще бъде доразвивана в рамките на следващите дни. Обратно на Тичи това, което се случва на терена. Марин Петков с опит за дълго подаване към Радослав Кирилов. И двамата част от злополучните двубой на националната селекция срещу Турция и Испания.
винаги двубоите след паузи на националните отбори са малко по-различни, малко по-особени и специфични. А конкретно за футболистите от българския национален отбор още по-трудно, вярвам, ще бъде да се пренастроят към това, което ще се случва обратно на клубно ниво. Мустафа Сангаре също бе част от националния отбор на Мали. Игра в двубоя срещу Чад. В крайна сметка обаче той и неговите съотборници не успяха да се класират на едно от първите две места в своята група в зона Африка и по този начин пропуснаха шанса да се борят за място на световните футболни финали през 2026 година. Любопитно е, че Мустафа Сангаре игра като ляво крило в този двубой. Малко по-нестандартна позиция, спокойно можем да кажем. Не, че типичният централен нападател. Без рискове от нито един от двата отбора в началото на срещата. Много предпазливи моряци и столичани. Играта е подновена. Владко Дробаров още веднъж изнася топката с дрибъл. За втори или за трети път от началото на срещата. До тук се справя добре централния бранител. Селсо Сидни опита да спечели ъглов удар и го направи. Трети корнер за домакините. Този път отляво по атаката на Черно море. Жоао Педро застава зад топката. Виждате на вашите екрани и Илян Илиев. Има той своето минало с Левски. Така както и голяма част от футболистите на Черно море. И Пламен Илиев, и Васил Панайотов, и Асен Чандъров, и Живко Атанасов записаха доста двубой на своята сметка с синята фланелка. Постигнаха и някои успехи. Благодарение на огромния си опит. Именно те са част от най-ключовите оръжия на Черно море в подобни напечени сблъсъци. Четвърти корнер за моряците. Жоао Педро с центриране. Кристиан Димитров успява да изчисти. След това колебливи действия от Акрам Борас. Удар към вратата още веднъж. Точно там, където е застанал Вуцов. Отново обаче младия вратар на Левски допуска грешка при изнасянето на топката. Веласкес иска от своя страж да бъде по-спокоен. Макар че от голяма част от специалистите на тема вратарство и от хората, които се занимават с анализи на футболните срещи у нас, преобладаващото мнение за Слав Вуцов е на футболен език перде, така че би трябвало всичко това, което се случи около него, да не му влияе кой знае колко. Крайна сметка обаче говорим за човек, не за неодушевен предмет или робот, така че е нормално и Светослав Вуцов да има своите моменти на колебание, поне в началото на срещата. Има ли момент, в който Левски да организира контратака сега? Алдир Невеш в дясно. Центриране, което е обречено първоначално на неуспех. След това грешка в отбраната на Черно море. Можеше да коства скъпо за домакините. Марин Петков печели ъглов удар, след като можеше Левски да нанесе много сериозен удар по амбициите на Черно море, след като Васил Панайотов и Живко Атанасов не се разбраха първоначално. Давид Телеш също бе там. Рикошет и ъглов удар. Мазир Сула този път зад топката. 109 мача за Черно море за Мазир Сула, един от любимците на феновете. 12 гола и 22 асистенции за него в този период.
Сега отлична топка, която бе доставена на границата на вратарското поле, само че Кристиян Димитров остана с много малко под нея. Иначе и втория ъгов удар от Левски бе изпълнен в същата зона. Георги Лазаров. Той има скоростта на своя страна. Удар на Георги Лазаров. Намеса от Вуцов. След това добавка от Селсо Сидни. И Черно море е напред в резултата. Говорихме за тази ротация. До някъде изненада от Илиян Илиев за старта на двубоя. Георги Лазаров много често се озоваваше на върха на нападението за домакините, докато Селсо Сидни оставаше в ляво. Ето, че този ход даде резултат и домакините повеждат с 1-0. Трети гол за Селсо Сидни. Отлична форма за португалския нападател, който започна много колебливо сезона за Черно море. В последните седмици обаче категоричен избор номер 1. Ето го момента, в който Вендерсон Цунами не успя да се намеси. След това Георги Лазаров от трудна позиция нанесе тежък удар. Вуцов отрази първоначално. След това обаче добавката на Селсо Сидни бе безпощадна. Черно море е напред в резултата. Двубоя обещава да се превърне в още по-сериозно зрелище, защото Левски няма на къде да отстъпва от тук насетне. Изключително качествен завършек от Селсо Сидни. Нямаше как Елдаир Невеш да реагира. Виждате начина, по който Хулио Веласкес реагира след попадението за моряците. Струва ми се, че Черно море просто започва двубоя по по-агресивен начин. С повече единоборства, които са спечелени в невралгичните зони по терена. Тук тъча ще бъде за моряците. Бързо изпълнение от Панов. Селсо Сидни. Чандъров. Още едно пресечено подаване. Левски отбора в FBET лига, който до тук през сезона владее най-продължително топката. До момента обаче сините са пресирани по много добър начин, което ги затруднява. Много малко взаимодействие между Търдин, Сула и Борас. Радослав Киров, струва ми се, почти не е играл с топката все още. Черно море в постепенно нападение. Живко Атанасов и Владко Друбаров се справят по много добър начин в минутите до момента. С едно докосване Лазаров към Жоао Педро. Още едно опасно нападение. Жоао Педро с десния крак центрира опасно. Сините се справиха. Марин Петков. Ето го пространство за Мустафа Сангаре. Срещу него Панов и Живко Атанасов. Никаква подкрепа за Сангаре до тук в това нападение за гостите. И всичко за Левски започва от начало. Майкон получава. Тръгва на пробив Майкон. Безкомпромисни действия от Есен Чандъров. (64 срещу 36%. Това ни показва графиката с притежанието на топката до тук в двубоя. Ударите също два пъти повече за домакините. (4 на 0) при точните изпълнения. Сула с центриране без шансове за Вендерсон Цунами. И тук Черно море се отбранява по добър начин.
Ето и графиката, която пък да ни покаже, че няма засада при гола на Черно море. Тази изчистена от Живко Атанасов топка се превърна в отлично подаване за Георги Лазаров. Струва ми се, че няма как да има забележки към намесата на Вуцов. Успя той да изкара топката максимално в ляво и в страни от себе си. Тя обаче попадна точно на пътя на Селсо Сидни. А виждате и феновете на Черно море, които са доволни и усмихнати. След малко повече от 1/4 от настоящата среща. Знаци от Илян Илиев към спокойствие за неговите футболисти. На 57 години рекордьор. Вярвам, добре знаете по мачове, като старши треньор в FBet Лига е Илян Илиев, изпреварвайки друга легендарна фигура за българския футбол Димитър Димитров по този показател съвсем наскоро. ...31 пъти до момента Илян Илиев се изправил срещу Левски като треньор, конкретно на Черно море. Струва ми се, трябва да бъде маркирана засада на Георги Лазаров. До сега обаче флага остава ниско долу. Тук вече идва сигнала от чрефера от далечната страна Тодор Вуков. Довършвайки темата за сблъсъците на Илян Илиев като наставник на Черно море срещу Левски. 31 подобни случая, 9 победи, 7 равенства и 15 поражения за Илян Илиев. Селсо Сидни с пета. Алдир Невеш първи до топката. Вуцов сега за Сангаре. Засада е маркирана на Мустафа Сангаре. Тогава, когато няма как да притежава спокойно топката, вероятно дългите подавания са едно от най-логичните решения, с които Левски може да си служи. Асен Чандъров сега отлично подаване на Чандъров, че Майкон пресича. И по-скоро Вендерсон Цунами бе това. Както и да, играта продължава. Черно море отново атакува в ляво. Селсо Сидни, Борас. Удар на Панов след това. Още едно точно изпълнение. Великолепни първи 30 минути за Черно море. Всичко най-добро от моряците, струва ми се, виждаме до момента. Сола. Това диагонално подаване е добро. Марин Петков вече в близо до наказателното поле. Удар на Марин Петков. Рутинна намеса от Пламен Илиев. Радослав Кирилов, струва ми се много изолиран до тук от играта на своя тима. Сега Панайотов опитва да вкара гол от центъра на терена. Видяхме вече няколко подобни зрелищни попадения до тук през сезона. Не бе кой знае колко близо до истината тук Васил Панайотов. Подхлъзване от Борас. Гашпер Търдин, претенции за нарушение. Няма отсъждане от Васил Минев. Малко спирания на играта до тук. Добра динамика и тук няма игра с ръка, изглежда. Три гола вече и 2 асистенции за Селсо Сидни в рамките на последните 5 мача за Черно море. Страхотна форма от 24 годишния португалец.
Левски атакува. Алдир Невеш достига до топката. Борас е сам на границата на наказателното поле. Атакуван от Чандаров и нарушение в полза на Левски. Добре тук гардира топката Акрам Борас, знаейки, че всеки един футболист на Черно море ще направи всичко възможно, максимално агресивно да го атакува в гръб. Мисля, че Борас тук си спечели нарушението по много хитър начин, а това пък дава отлична възможност за Левски. Вече отвъд 30-та минута да създаде истинско напрежение за Пламен Илиев. Марин Петков с ляв крак, Мазир Суа с десен. Опциите в атака за сините ги има. Попреместена леко топката от национала на България. Ще бъде върната, разбира се. Много стриктен Васил Минев в ситуацията, така както трябва да бъде. Марин Петков ще изпълнява удар на Марин Петков. Коварно тук на топката пред Пламен Илиев, само че без проблеми за изключително опитния страж. И той сбърка с подновяването на игровите действия и хвърлената топка към Асен Дончев. Нещо по-интересно и в тази ситуация. Иначе в началото на двубоя, говорейки за съставите, може би пропуснах да спомена, че Карл Фабиен, Патрик Мислович и Карлос Охене са извън групата за Левски. Всички футболисти на сините са възстановени от травми, болешки, няма наказания, така че доста сложен избор за Хулио Веласкес относно това кои футболисти да попаднат в групата. Уеслен Жуниор пък е извън опциите на Илян Илиев за срещата, не поради контузия, просто защото бразилският нападател вече не се ползва по никакъв начин с доверието на Илян Илиев и се очаква през зимата пътищата на Уеслен Жуниор и Черно море да се разделят, а контрактът между двете страни да бъде прекъснат. Кристиан Димитров за Марин Петков, отново срещу него Цветомир Панов. Отлични действия до момента за Цветомир Панов. Дани Мартин продължава да бъде нераземната скамейка, защото и Дончев и Панов в последните седмици много стабилизираха своите изяви. Сангаре. Дробаров срещу него. Влиза навътре Мустафа Сангаре. Пас за Мазир Суа. Майкон в наказателното поле. Пропуск за Левски. Ето е най-добрата атака в синьо. Мустафа Сангаре в основата на нейното изграждане. От брилянтна позиция обаче Майкон не успя да нанесе по-опасен удар. Визията от Мазир Суа, може би топката първоначално бе подадена за Радослав Кирилов. Вряза се там в пространството Майкон и с по-силния си ляв крак, струва ми се, можеше от това положение да застраши по по-голям, по-сериозен начин Пламен Илиев. Цунами. Пък автор на гола при последната победа на Левски тук на Тича. През май месец 2022 за последно Левски си тръгна с успех от морската ни столица. 3 загуби и 2 равенства след това в общо 5 двубоя. Гашпер Търдин. Грешка от Алдаир Невеш. Отново португалеца. Тук има ли нарушение? Да. Такова в гръб своя опонент Владко Дробаров. Получи сигнал и от тъч рефера Васил Минев. Илян Илиев, разбира се, не може да приеме, кой знае колко спокойно това отсъждане.
И пък вече не говорим и за леко събуждане в синьо, някъде след 31-та, втората минута. Две-три малко по-интересни атаки, едно чисто положение, два удара на Марин Петков. Сега още веднъж той ще центрира. Изглежда опасно. Кристиян Димитров бе оставен сам, само че дали топката дойде прекалено силна или просто централният защитник не се ориентира по най-добрия начин. Вероятно повторението ще ни даде добър отговор на този въпрос. Малко по-силно, струва ми се, все пак бе подаването на Марин Петков. Една интересна статистика. Ако се направи класиране само на база вкараните голове от български играчи до тук в първенството, Черно море щеше да е лидер, уважаеми зрители, докато Левски да е на второ място. Докато гледахме още веднъж претенциите на Мустафа Сангаре за нарушение, които не бяха уважени този път от Васил Минев. Тук вече фаул на Чандъров. Определено Левски се активизира. Гледаме повторение ситуацията. Имаше, струва ми, съприкосновение между Телеш и Сангаре. И с ръце, и с крак препъна своя опонент. Виждате и амока, в който изпадна Мустафа Сангаре за кратко. Довършвайки темата за отбелязаните попадения от българи, общо 14 гола преди началото на срещата, вкарани от български футболисти за Черно море. По 5 за младежките национали Златев и Лазаров, Чандъров, Тонев, Атанасов и Асен Дончев са останалите отбелязали за Черно море. Сега Радослав Кирилов не успя да си овладее топката. Има ли как домакините да организират контрнападение? Тук може би най-бързия за Левски Майкон бе на точното място и макар че се подхлъзна, успя да се справи. Доста зачестиха и подхлъзванията. Споменах в началото на своя коментар, че терена на Тича изглежда в добро състояние. Как обаче да не се върнем и към наводненията и проливните дъждове в последните седмици, нека го кажем, особено в тази част на България. Така че са пак определени забележки. Няма как да няма. Асен Дончев ликува, след като неговия отбор спечели тъч в случая. Жоао Педро този път влиза в наказателното поле. Това е опасно. Може би точен удар, който ще бъде записан за статистиката, само че в последния момент Жоао Педро загуби сцепление с терена и не успя да нанесе по-точно завършващо докосване. Радослав Кирилов. Нито един пробив от Радослав Кирилов до тук в срещата. Много добър начин, струва ми се. Черно море лимитира част от най-опасните футболисти на Левски в атака, докато Жоао Педро много добре успява в подобни моменти, благодарение на ниския си център на тежестта, да преодолява съперници. Умислен е Хулио Веласкес. Двобоя до момента се развива точно така, както Илян Илиев и Петю Костадинов, струва ми се, са начертали в своите планове. Вуцов. Грешка от Вендерсон, Цунами. Няколко поредни двубоя, в които Вендерсон Цунами загуби своето титулярно място. Вследствие на това логично и капитанската си лента. Последните 3 срещи обаче обратно, неизменно част от титулярите. Много твърди сблъсъка близо от тъч линията. Играта продължава. Мустафа Сангаре ще пресира Пламен Илиев. Марин Петков достига до топката. Акрам Борас.
Грешка от Марин Петков. Чандъров. Тук играта продължава. Грешка и от Алдеир. Брака в подобни моменти. Жоао Педро много добре успява да намери Селсо Сидни. Гашпер Търдин срещу него. Шанс за Черно море, намеса от Вуцов. Още един точен удар. Не съм сигурен, че до тук през сезона някой отбор е успявал да отправи толкова предизвикателства към Вуцов в рамките само на едно полувреме. В това число дори можем да включим и мачовете от европейските турнири. Гледаме повторение на ситуацията от преди малко. В близкия ъгъл нямаше както Вуцов да бъде изненадан. Нямаше и много опции пред Селсо Сидни. Близ който изглежда борави еднакво добре и с двата крака. Четиридесет и трета минута на първото полувреме. Черно море все още има аванс в резултата след гола на Селсо Сидни. Телеш. Сидни този път в дясно. Добре за Давид Телеш. Ситуацията вече се развива в наказателното поле. Още един ъглов удар за домакините в края на първата част. Крамбурас на вашите екрани страшно много се понрави той с своите изяви в последните срещи на сините и в матча срещу Ботев Пловдив и в двубоя срещу Берое. А Крамбурас бе на отлично ниво. Даде и своята първа асистенция вече. Е доста по-спокоен и тих следобед натича за него. Жоао Педро обаче в никакъв случай няма намерение да държи прекалено дълго Светослав Вуцов извън епицентъра на събитията. Тук удара на Жоао Педро не бе точен. Доста активно бяха изпратени да загряват голяма част от сините резерви. Асен Митков, който направи страхотен двубой за младежкия национален отбор срещу Чехия. Заедно с Макун, заедно с Евертон Бала и Борислав Рупанов. Още веднъж Алдеир бърка. Колебания и от португалеца през това първо полувреме. Марин Петков сега. Нарушение на Владко Друбаров без никакво съмнение. Не. Играта продължава. Тук признавам, че и аз съм леко изненадан. Тъй като самия Владко Друбаров първоначално, след като свали свой опонент на тревата, тръгна към собствената врата, за да се прибере за евентуално бързо изпълнение. Както и да, играта продължава. Топката ще бъде за Черно море. А ние разбираме в този момент, че добавеното време към първото полувреме е точно 60 секунди. Кирилов с едно докосване за Мустафа Сангаре. Може ли тук централният нападател на Левски да се отскубне? Четирима съперници в близост до него. Майкон с топката. Финтове от Майкон. Отново Черно море праща повече хора там, където е топката. Марин Петков. Изконцентриране на меса от Телеч в отбрана. И още веднъж аплодисменти от феновете на централната трибуна на Черно море. Може би последно нападение през първото полувреме. Радослав Кирилов влиза навътре. Опит за центриране. Сангаре сваля Мазир Суа на опасна позиция. Позабави се Мазир Суа. И Левски пропуска. Страхотна възможност. Има маркирана и засада в крайна сметка. Имаше ли такава? Ще разберем от повторението. Прекалено много докосвания обаче, от които Мазир Суа се нуждаеше. Имаше и засада на
Сангаре. Така първото по време завършва, уважаеми зрители. Двубой и първа част, която олицетворява по най-добрия възможен начин съперничеството между Черно море и Левски в последните години. Страшно много битка и борба по целия терен. По-добри ситуации, по-активна играта на домакините и за това струва ми се Черно море заслужено има аванс в резултата. Селсо Сидни, автор на гола в средата на първото полувреме. Сега се разделяме от тича, уважаеми зрители. Време за анализи в нашето студио, след което предстои и развръзката в морската ни столица. Във Варна за старта на второто полувреме на най-любопитния двубой от 12-я кръг в FBET лига между Черно море и Левски. 1-0 е аванса за домакините след 45 минути игра с попадението на Селсо Сидни. Малко след като бяха изтекли 20 минути игра във Варна. Изключително силно първо полувреме за моряците. 8 точни удара към вратата на Светослав Вуцов. И много моменти, в които Хулио Веласкес бе извън кожата си. Може ли обаче Левски да се върне обратно в срещата? Поне говорейки за статистиката, хората на Илян Илиев много трудно изпускат победи тогава, когато имат аванс. Тича отново се превърна в крепост за Черно море, тъй като тимът е в серия от 13 поредни шампионатни домакинства без загуба. А можем да отидем и доста по-далеч в тази статистика, защото Черно море има само едно поражение в последните си 41 домакински матча. Локомотив Пловдив с 2-1 в началото на 2025 година. Много по-различно лице обаче от сините се изисква, за да говорим въобще за опции, които да доведат до подобен обрат. Черно море стои стабилно. Илян Илиев е подредил своите играчи почти брилянтно до момента. Да видим все пак какво ще ни донесе втората част. Борислав Рупанов е готов да се появи на терена. Не просто изненадващо, направо шокиращо е решението на Хулио Веласкес. Алдир Невеш напуска игра, вместо него Борислав Рупанов, а Радослав Кирилов ще се подвизава като десен бек през второто по време. Двама чисти нападатели за Левски и Мазир Слава вляво на нападението на сините. Признавам си, че за първи път виждам подобна формация и толкова сериозен риск, толкова рано в двубоя от Хулио Веласкес. Да видим дали всичко това ще се оправдае. Набързо преминаваме през 22-мата на терена в момента, в който Васил Минев дава сигнал за старт на второто полувреме. За Черно море Пламен Илиев е вратар. В отбрана действат Асен Дончев, Живко Атанасов, Владко Друбаров и Цветомир Панов. В средата на терена Давид Телеш, Васил Панайотов и Асен Чандъров печелят категорично сблъсъка срещу халфовете на Левски до тук в двубоя. В атака Жоал Педро в дясно, много често Селсо Сидни в ляво и Георги Лазаров на върха на зелено-бялото нападение. До голяма степен именно тази изненада свали синята защита неподготвена в 21-та минута. За Левски на вратата е Светослав Вуцов в отбрана. Радослав Кирилов в дясно, Майкон в ляво, Кристиян Димитров и Вендерсон Цунами в ролята на централни защитници. Гашпер Търдин, Акрам Бораз в средата на терена, Мазир Сула в ляво, Марин Петков в дясно, а Борислав Рупанов и Мустафа Сангаре в атака за гостите. Именно Сангаре опита да преодолее Живко Атанасов. Много опитен обаче е централният защитник с номер 3. Няма как да бъде подминат по подобен начин от Сангаре. Виждате Радослав Кирилов, който ще трябва да се справя с навезите на Селсо Сидни през второто полувреме. Тогава, когато бе част от тима на ЦСКА 1948, най-вече под ръководството на Иван Иванов, Радослав Кирилов няколко пъти действаше в ролята на ляв халфбек. Като краен бранител, признавам си, за първи път виждам родения в Симитли състезател. Сангаре. В
героите на националния отбор, особено срещу Испания, тогава, когато всички български футболисти бяха заели защитни роли и функции. Може би Радослав Кирилов се изявяваше като нещо, като втори десен краен бранител, но все пак продължава да бъде достатъчно любопитно как ще се справи днес. Обратно към това, което се случва на терена, Левски владее Черно море, обаче по никакъв начин няма намерение да се връща в отбрана и да предава доброволно инициативата на своя съперник. Сангаре добре успява да окрути топката. Мустафа Сангаре. Мазир Сула с шанс и намеса от Пламен Илиев. Най-доброто нападение за Левски е пропуснато. Мазир Сула можеше да се разпише срещу бившия си отбор. Едва ли Мустафа Сангаре може да достави по-добра топка за своя колега в атаката. Майкон. Добър пробив от Майкон. Центрира на далечния край на наказателното поле. Още една пропусната възможност. Марин Петков и Рупанов може би си попречиха. Гледаме тук начина, по който Мустафа Сангаре направи абсолютно всичко както трябваше. Рефлекса на Пламен Илиев бе от огромна висота в случая. Потърси близкия ъгъл Мазир Сула вместо може би по-логичното, по-резонното в подобен момент изпълнение в далечния ъгъл. Нали, обаче говорим за момента на индивидуален проблясък или цялостно атаката на сините ще изглежда по по-различен начин през вторите 45 минути. Някои съвсем кратки епизодични моменти до тук през сезона, в които Рупанов и Сангаре действаха заедно на върха на атаката за своя тим. Докато виждаме набързо още веднъж удара с глава след брилянтния пробив на Майкон. Между другото, вероятно, уважаеми зрители, помните на стадион Георги Аспарухов през миналата година, тогава, когато Левски спечели с 2-0 срещу Черно море, Майкон направи феноменален пробив от подобна позиция, доставяйки топката на Георги Костадинов. Непосредствена близост до вратата. Тогава Георги Костадинов не сбърка. Рупанов бе надскочен от Живко Атанасов. Много важно ще бъде дали централните бранители на Черно море ще продължават да печелят тези въздушни сблъсъци с Рупанов и Сангаре. Селсо Сидни междувременно има проблеми и ще се наложи вероятно за първи път изобщо в рамките на двобоя медицинския екип на един от двата отбора да се появи на терена. Не, ще се изправи голмайстора. Много малко спирания на играта през първото полувреме. Само 60 секунди добавено време от Васил Минев. Цяло матч, който протича на един дъх до тук. Грешка от Търдин. Ето го първото действие в отбрана на Радослав Кирилов. То е успешно от гледна точка на гостите. Петима футболисти и на Черно море, изпратени да загряват от Илян Илиев. Доста дълго време топката се задържава в тази част от терена. Дробаров чисти топката в предни позиции. Цунами притеснен. Вендерсон Цунами връща до своя вратар. Тук Мустафа Сангаре бе в засада и съвсем логично не е тръгна да атакува топката, която съвсем спокойно ще попадне в ръцете на Пламен Илиев. Давид Телеш. Дълго подаване в предни позиции. Майкон е на своето място. Асен Дончев. Малко по-сложно е и за Черно море през второто полувреме да си подава спокойно топката.
Гашпер Търдин за Радослав Кирилов. Моментално той се оглежда напред и комбинира с Марин Петков. Дублира това нападение Радослав Кирилов. Центриране от Марин Петков. Не е добро топ. Още веднъж Марин Петков близо до тъч линията. Комбинация между него и Рупанов. Борас печели фаул за Левски. Ето отново начина, по който Васил Панайотов си помогна с ръка. И да видим по какъв начин ще се развие първата стандартна ситуация през второто полувреме. Борислав Рупанов също умее да играе по много добър начин с глава. Още един футболист, върху който да бъде фокусирано вниманието на бранителите на Черно море. Сигнал от Васил Минев. Центриране на Марин Петков. Сангаре с свалена топка. Солас играе с нея. Удар на Борас Греда. Левски изглежда все по-близо до изравнителното попадение. Тук и страничния стълб влиза в употреба за Пламен Илиев и Черно море. Акрам Борас бе много близо до своя първи гол за сините. Напречната греда, разбира се, не е страничната. Моля да бъде извинен. Така или иначе Левски пропусна великолепен шанс. Чисти действия от Гашпер Търдин. Справи се и Давид Телеш. Рупанов на границата на наказателното поле. Забрави топката младия футболист. Пак Рупанов. Мазир Сола получава в ляво. Центриране на Сола. Изчистена топка. Тя ще е напусна очертанията на терена. Натиск за Левски през второто полувреме и началните 10 минути от тази част. Мазир Сола за Акрам Борас. Струва ми се, че тук и удара на алжирския полузащитник бе много близо до това да бъде оптимален с сила. Високо извън обсега на защитници. И вратар на Черно море. Тук Левски изравнява резултата. Мустафа Сангаре вкарва още един гол за сините. Неразбирателство в отбраната на моряците. И 55-та минута носи равенството на Тича. Какво направиха тук Пламен Илиев и Живко Атанасов, за да може Мустафа Сангаре от около 2-3 метра да вкара топката с глава. Гледаме от повторението. Пета асистенция за Мазир Сола. Тук наистина много тежка грешка от гледна точка на домакините от Пламен Илиев. Един от най-опитните, един от най-добрите вратари в ФБ лига. Просто не прецени своето излизане и увисна. Всичко в матча започва от начало. А Левски изглежда много по-различно през второто полувреме. Още едно повторение. И Живко Атанасов бе надскочен и другите негови съотборници в отбрана не успяха да спрат Сангарея. Феновете на Левски ликуват. Акрам Борас. Дали пък не идва времето, в което и Илян Илиев, като изключително опитен специалист, да реагира, защото Черно море изглежда податлив на грешки в отбраната. Нещо, което звучеше почти невъзможно на база това, което гледахме през първата част. Асен Дончев с центриране. Кристиян Димитров чисти. Кирилов ще достигне до топката и ще я изпрати доста по-напред по терена. Много тежък сблъсък там и страничния съдия бе част от поредното здраво единоборство по терена.
Изключителна атмосфера на Тича. Поздрави, комплименти още веднъж за феновете и на домакини, и на гости. А първия жълт картон в двубоя продължава да не съществува реално, защото и тук футболист на Левски мина между капките, образно казано. Първоначално стори ми се Васил Минев посегна към джобчето си, след това обаче реши само с устна забележка да санкционира Гашпер Търдин, ако не се лъжа. Ето го момента, в който Черно море успява да изнесе играта малко по-напред по терена, докато в лагера на Левски се готвят за още една смяна. За нея след малко Васил Панайотов зад топката и този път напрежение в другия край на полето. Не с най-чистите възможни подигравания. Мустафа Сангаре и Радослав Кирилов успяха да изчистят топката в странично хвърляне. И още един тъч. Левски обърна един двубой до тук през сезона, тогава когато бе в ролята на изоставащ в ФБ лига. Говорим за срещата срещу Септември. Докато Черно море тук на този стадион имаше предина срещу Локомотив Пловдив, която в края на срещата бе загубена, за да може срещата да завърши 1-1. Жълт картон за Асен Дончев. Откровено задържане спрямо Мустафа Сангаре. Всеки един момент от своите действия юношата на ЦСК осъзнаваше прекрасно какво прави и какво ще последва. Евертон Бала ще се появи в игра за Левски. Изключително интересно ще бъде на чие място и дали сините ще продължават по същия начин да търсят успеха. Или пък Холю Веласкес ще се завърне към малко по-обичайния начин, по който изглежда неговия тим. Хореография от сектора с най-верните привърженици на Черно море, докато виждаме и от още един много любопитен кадър. Гола на Мустафа Сангаре. Марин Петков ще излезе от игра, за да се появи на терена Евертон Бала. Информация, която получаваме от колегите край пистата и по-конкретно Кирил Памуклийски. Интересна ще бъде и рокадата, която Илиян Илиев ще предприеме, защото Жоао Педро ще излезе да се появи в игра централния защитник Росен Стефанов. Дали Черно море ще играе с трима централни защитници от тук насетне? Говорихме в началото за изключително интересния треньорски дуел и всички онези решения, които Илиян Илиев и Хулио Веласкес взимат и продължават да взимат. Сангаре за Левски, удар на Мустафа Сангаре. Не е това любимата позиция на малийския централен нападател и място, откъдето може да бъде най-опасен. Ето го момента за смените. Жоао Педро стъпва мястото си на Росен Стефанов. Пет гола за Мустафа Сангаре вече в ФБ лига от началото на сезона. Добавяме и ключовото попадение в Унгария срещу Апоел Бершева. Че силна есен за Сангаре до момента. Марин Петков пък в 62-та минута излиза от игра, за да може Евертон Бала да запише още един двубой, в който ще има своите игрови минути от началото на сезона. В дясно застава Евертон Бала. Черно море ще играе с трима централни бранители. Росен Стефанов, Живко Атанасов и Владко Друбаров. Асен Дончев в дясно. И Цветомир Панов в ляво. Прекрасно се вижда от моментната подредба на футболистите на Черно море, че
Сенчан Дъров се премести малко по-вдясно. Селсо Сидни в ляво. Телеш и Панайотов в центъра. И Георги Лазаров в атака. 5-4-1 за Илян Илиев. Очевидно, за да се опита да се противопостави на двамата чисти централни нападатели, с които Левски вече разполага. Мазир Суа. Мустафа Сангаре получава топката доста далеч от най-опасната зона. Все пак я връща там. Суа за Майкон. Центриране отляво. Има ли кой там да засече топката? Не. Кристиян Димитров след това ще я изпрати в близост или направо, дори в трибуната с феновете на Левски. Едно от изконните, вечните футболни правила в подобни ситуации е, че централен бранител е длъжен да отправи удар, без значение колко опасен и точен е той от тази позиция, за да не се допусне грешка, от която да бъде предизвикано контрнападение. Радослав Кирилов. Центрирана топка. Мазир Суа ще я достигне. Сангаре и Рупанов очакват подаване от Суа. Той успява по някакъв начин да запази притежанието. Майкон. Крамбора също в близост. Суа все пак. Гашпер Търдин все по-плътно прибран в своята половина тим на домакините. Левски атакува. Радослав Кирилов с левия крак доставя добра топка. Сангаре! 2-1 за Левски! Обратен факт, 65-та минута. Мустафа Сангаре на път в пореден двубой да се превърне в големия син герой. Неразбирателство в отбраната на моряците в още един момент. Ходът на Хулио Веласкес на почивката поне към момента изглежда гениален. Радослав Кирилов с центриране отляво. Имаше рикошет в главата на бранител. Струва ми се, че Росен Стефанов не успя да изчисти по най-добрия начин. Не. По-скоро Росен Стефанов опита да се намеси, но Мустафа Сангаре просто бе на пътя на отскочилата топка. Ролята на Рупанов също е ключова в ситуацията. Само в рамките на 20 минути Левски вече е на пътя на победата. Кой би повярвал, че всичко това е възможно на база първите 45 минути и феноменалната игра на домакините тогава. Попадението ще бъде преразгледано, разбира се, както всеки един друг гол в съвременния футбол. Поне на първо четене лично аз не видях какво би могло да го отмени. Много пъти обаче сме ставали свидетели на моменти, които първоначално оставят незабелязани. Тук обаче всичко изглежда наред. Левски има аванс в резултата. Много пъти сме говорили, че добрите треньори изкарват голяма част от своята заплата на почивките между полувремената на двубоите с решенията, които взимат по време на мачовете. До момента, разбира се, страшно много комплименти, които Хулио Веласкес заслужава. Такива, каквито отправихме към Илян Илиев за решението му Георги Лазаров да действа като централен нападател в Селсо Сидни в ролята на ляво крило през първото полувреме. Видяхте и линиите от ВАР преди малко, които ни показаха нередовната позиция на Мазир Суа, само че Сангаре бе покрит. И ситуацията бе според правилата. Николай Златев и Фелипе ще се появят в игра. Офанзивни опции за Илян Илиев.
Все пак тройна ще бъде смяната за Илян Илиев. Светомир Панов, Селсо Сидни, Васил Панайотов ще излязат от игра. Нека обаче оставим смените за след малко. Левски още веднъж атакува. Мустафа Сангаре получава топката. Няма как обаче тя да бъде достигната от Мазир Суа. Сега ще бъдат извършени промените. Васил Панайотов, който бе възстановен от контузия, очевидно не е готов да играе в рамките на целия двубой. Той дава капитанската лента на Фелипе. Едва ли обаче бразилецът ще продължи да я носи. Селсо Сидни и Цветомир Панов също излизат от игра. Дани Мартин, испанския краен бранител, ще вземе позицията на Панов в ляво. Златев, мястото на Селсо Сидни, а Фелипе на Васил Панайотов. Всичко това на старта на финалната четвърт от двубоя. Чандъров пострада. Виждате на вашите екрани и Борислав Рупанов без попадение или асистенция за него, но с огромен принос, струва ми се, младежкия национал за това, което се случва като обрат, не само в резултата, но и като обрат в игровите действия и всичко това, което се случва на терена на Тича през второто полувреме. Ново Рупанов. Евертон Бала. Играта продължава. Даниел Мартин с добра намеса. Георги Лазаров с едно докосване. Ето го и Николай Златев. 5 гола и за Златев до тук в най-силната му кампания като футболист в професионалния футбол у нас. На Мазир Суа в този случай е отсъдено от Васил Минев. Изглежда точно Николай Златев ще бъде човека, който ще центрира топката от тази ситуация. Припомняме, че част от най-опасните ситуации през първото полувреме пред вратата на Вуцов дойдоха именно след стандартни положения, корнери и свободни удари. Целият отбор на Левски в отбрана. Златев с центриране. Вендерсон Цунами първи до топката, след това с помощта и на Рупанов. Тя е преместена малко по-напред по терена. Фелипе тук от първоначално удържана натиска. Това обаче загуби равновесие. А топката ще бъде за Черно море. Майкон. Това е самостоятелен пробив. Там обаче имаше прекалено много съперници. За 139 път в елита играят Черно море и Левски. 24 победи за моряците, 35 равенства, 79 успеха за столичани. Конкретно във Варна 68 мача до момента, 18 успеха за Черно море, 24 равенства, 26 пък са победите за Левски. Исторически план имат предимство срещу този съперник. В последно време обаче определено Черно море се справя все по-добре срещу своя опонент. Конкретно във Варна споменахме 3 победи и 2 равни двубоя в последните 5 мача от гледна точка на Черно море. Левски има само една победа във Варна в последните 8 мача, така че разбирате каква би била стойността на евентуалната победа за Левски не само днес на база историческото съперничество и в контекста на борбата за първото място. Малко по-късно днес и друг от замесените тимове ЦСКА 1948 има трудно гостуване в столицата срещу Локомотив София, така че
битката продължава да бъде повече от интересна и емоционална. Сега опасност пред вратата на Левски. Резултата дали е изравнен? Флага на страничния рефер е вдигнат, но ще гледаме с интерес повторението на ситуацията, защото страшно много футболисти се бяха скупчили във вратарското поле. Дали Георги Лазаров бележи своя 6-ти гол от началото на сезона или не, предстои да разберем. Дани Мартинич достави много изненадващото подаване от фланга. Гледаме. По-скоро обаче има засада тук. По-скоро има засада и гола за Черно море ще бъде отменен, но моряците отново показаха, че могат да бъдат опасни при статична ситуация. С половин крачка, с половин секунда може би избърза Георги Лазаров да се включи и да подходи към центрирането, дошло от фланга. Изчакваме, разбира се, финалното потвърждение или пък опровержение на това, което видяхме на повторението. Засада, гола за Черно море е отменен. Резултата продължава да бъде 2-1 за Левски. А до края на редовното време остава малко повече от четвърт час игра. Евертон Бала за Радослав Кирилов. Куршума, както е прякора на Евертон Бала, играе с топката. Георги Костадинов и Рилдо Филю, струва ми се, бяха привикани от Хулио Веласкес и Дарко Тасевски. По какъв начин двамата треньори ще продължават да променят своите изпълнители на терена. Тази агресия, за която говорихме и с която Черно море превъзходеше през първото по време, струва ми се, през втората част тотално. В ръцете на Левски, грешка от Светослав Вуцов. Това е добър шанс за моряците. Златев с пробив. Продължава той да владее. Удар на Николай Златев над вратата. Левски бе на път сам да създаде проблеми за себе си в този момент. Светослав Вуцов с грешка. Николай Златев с пробив между цялата отбрана в синьо и удар, който е неточен. Илян Илиев. Четата, които подават топката малко по-бързо да я връщат обратно в игра. Точно в тази зона на терена между Илян Илиев и Майкон възникна известно напрежение през пролетта тогава, когато Черно море и Левски се изправиха един с друг в двубоя турнира за националната купа през миналия сезон. От карамболи в половината на Черно море. Владко Друбаров внася спокойствие в разиграването. Чандъров с добро подаване. Стян Димитров с отлична намеса и топката ще бъде за Левски.
Само след малко Хулио Веласкес още веднъж ще промени системата си на игра, защото Мустафа Сангаре ще отстъпи място на Георги Костадинов, докато Мазир Сула ще бъде заменен от Рилдо Филио. Последни указания за Рилдо и за Георги Костадинов. И за Георги Костадинов в последните седмици са прекарани по-скоро на резервната скамейка, а не като основен футболист за сините. Загуби титулярното си място, винаги обаче готов да влезе на терена в най-напечените моменти, в най-здравите сблъсъци и да остави своя отпечатък. Рилдо Филио, за когото все по-усилено се говори, че ще бъде върнат в своя тим Санта Клара още през зимата, тъй като не оправдава по никакъв начин доверието, с което бе привлечен. Аплодисменти за Мустафа Сангаре. Изглежда като напълно променен футболист, малийският централен нападател. Критикуван много от феновете на Левски през миналия сезон и на старта на настоящата кампания. С подобни изяви обаче заслужава името му да бъде скандирано в края на двубоите. Поредните ротации от футболистите на Левски. Евертон Бала вече в ляво, Рилдо Филио в дясно, Акрам Борас зад Рупанов, а Георги Костадинов в близост до Гашпер Търдин. Андреас Калкан ще се появи в игра по забравеното румънско крило. Ще бъде последната опция пред Илян Илиев, излекувал вече изключително тежката контузия, която го извади извън терените за страшно много време. Иначе много острия и качествен флангови състезател. Дончев. Черноморе в атака, центриран от Асен Дончев. Шанс за моряците и изстрел на Николай Златев. Още едно изпълнение, което праща топката над вратата на Светослав Вуцов. Илян Илиев отговаря. Черноморе отново ще играе с двама централни защитници, като истинска партия шах, само че на много по-бързи обороти се развива днешната среща в надлъгването между Илиев и Веласкес. Андреас Калкан заема позицията в ляво по атаката на своя тим. Николай Златев в дясно, може би. Георги Лазаров и Фелипе. Един зад друг на върха на атаката за моряците. Рилдо. Акрам Борас, отнета топка с капитанската лента, вече е Живко Атанасов, след като Васил Панайотов излезе от игра преди 10 минути. Тук ще има засада със сигурност. Акрам Борас доста избърза с включването си алжирския полузащитник. Дани Мартин в ляво за моряците. Високо центриране, което се оказва лесна плячка за Кристиян Димитров. Моментално Радослав Кирилов за Рупанов в предни позиции. Рилдо. Грешка от Рилдо Филио. Вместо контранападение в синьо
Нова атака за домакините. Това е опасна възможност за Черноморе. Топката е в наказателното поле. Светослав Вуцов по някакъв начин тук спасява Левски. Великолепен шанс, който е пропуснат от домакините. Държат се за главата почти всички футболисти на Черноморе. Ето го Андреас Калкан, който комбинира с Живко Атанасов, който като истински плеймейкър достави топка за Златев в наказателното поле. Още един шанс е пропилян. Черноморе може да съжалява, защото от тази позиция Николай Златев може би в 8 от 10 случая ще изравни резултата. Обаче много сила, по-малко точност и Светослав Вуцов се справи по великолепен начин. Двубоя е на път да се превърне в поредната футболна класика в това съперничество. Матч, който преминава на един дъх. Това почти винаги е гаранция за качество. Лазаров. Тръгва на пробив. Георги Лазаров. Има ли засада на Андреас Калкан? Още едно опасно нападение за Черноморе. Все пак е маркирана засада, струва ми се. Така или иначе удара на Калкан е точен. Но всяка една смяна до тук в двубоя за един от двамата треньори носи моментална промяна на динамиката и събитията на терена. Не, няма как да има засада тук. Но Енерсон Цунами покри позицията на Калкан. Търси много красиво и сложно изпълнение Андреас Калкан. Радослав Кирилов отстъпва своето място на Оливер Камдем. Вуцов получава жълт картон от Васил Минев. Едва ли. Кой знае каква изненада, знаейки под чие ръководство дълго време се подготвяше Светослав Вуцов, визирайки, разбира се, Георги Петков. Най-добрите вратари в последните години в България, но един от хората, които успяваше по най-добър начин да изцежда всяка една секунда в подобни ситуации, особено тогава, когато неговият отбор е напред в резултата. Рилдо Филио бе на път да се измъкне Рилдо Филио, отново обаче не го направи. Финални 5 минути на двубоя. Фелипе успял да намери пространството зад гърба на Майкон. Гашпер Търдин срещу него. Опит за центриране от полузащитника и ъгов удар за Черноморе. Моментално феновете на моряците се ентусиазират. Златев с центриране. Удар с глава и намеса на Светослав Вуцов. Стори ми се, че първоначално вратаря на Левски се позачуди дали да излезе да лови топката. Гледаме. Не. С цялото време много спокойно знаеше какво точно трябва да направи, след което пък изглежда е получил и проблем Светослав Вуцов. Че важна намеса на Георги Костадинов в въздушното единоборство срещу Росен Стефанов. Какво се случи тук с Вуцов? Проблем в десния глезен, поне онова, което показва той на медицинския екип на Левски. Малкото моменти, в които футболистите могат да поемат глътка въздух,
Изключително изтощени ще бъдат и домакини, и гости след края на тази среща. Ето го повторението. Ето тук може би наистина имаше застъпване от Живко Атанасов. Момент, в който можем да погледнем към това, което предстои на двата отбора. Черно море гостува на Славия на 25 октомври в столицата. След това гостува и на Миньор Перник в двубоя от 16 на финалите в турнира за Сезам Купа на България, за да дойде изблъсъка срещу Лудогорец. Отново тук натича на 2 ноември. Левски пък ще приеме Добруджа на стадион Георги Аспарухов отново на 25. Гостуване в Пазарджик на Хебър в един от любопитните сблъсъци от тази фаза на турнира за Националната купа, след което и гостуване в Кърджали на Арда преди вечното дерби срещу ЦСКА. Достатъчно интересна, любопитна програма и за двата отбора от тук насетне. До голяма степен обаче е важно какъв начин, с какъв резултат те ще влязат в споменатите преди малко от мен двубой. Четири точки, които разделяха двата отбора преди началото на срещата, и 4 позиции. Оливер Камдем тръгва на самостоятелен пробив. Бившия футболист на Локомотив Пловдив и е на път да спечели ъгов удар. Струва ми се най-доброто развитие на ситуацията от гледна точка на гостите. Аплодисменти от Веласкес, аплодисменти от феновете на Левски. Сините са на път да измъкнат едно от най-коварните, едно от най-тежките си гостувания по пътя към първото място в края на сезона. 5 минути ще бъдат минимално добавени към второто полувреме. Центрирана от ъгловия удар. Удар с глава на Борислав Рупанов. Левски ще спечели на тича за първи път от 3 години и половина. Борислав Рупанов бележи за 3-1 за сините в 90-та минута. Светослав Вуцов в поредна закачка с феновете на моряците. Статичното положение в края на двубоя слага точка на спора. Левски отново бележи след ъгов удар. А Рилдо Филю, струва ми се, записва асистенция на своето име. Казахме малко по-рано, че влизането на Борислав Рупанов даде сериозен отпечатък върху игровите действия на терена. Заслужаваше младия футболист да отбележи, струва ми се. Надскочи прекия си опонент по превъзходен начин. Насочи топката в очертанията на вратата. Изключителен обрат за Левски. Шампионски обрат за сините, макар че говорим едва за края на първата третина от настоящия сезон. Не само заради трите точки, не само заради опонента и безкрайно трудното гостуване, а заради целият начин, по който Левски се върна в двубоя, струва ми се. Този силен отбор дава все по-сериозна заявка за нещо голямо през този сезон. Колко сериозно пък ще бъде разочарованието за Илиян Илиев, ще разберем след двубоя. Естествено, наставника на домакините може да даде много по-точен отговор, но струва ми се Черно море изигра едно от най-силните си първи полувремена изобщо през сезона и едно от най-колебливите си такива. Говорим за вторите 45 минути. Разбира се, и при 2-1 Черно море имаше добри възможности. Пропуск на Златев и отменен гол на Лазаров, така че и позитивите ги имаше, но в крайна сметка разочарованието ще бъде за домакините, а феновете на Левски запалиха фенерчета на победата. Две от минимално добавените 5 минути вече изминаха.
Черно море ще остане на петото място в класирането с 22 точки в своя актив. Локомотив Пловдив е с 23, с 23 и Лудогорец. Толкова към момента има и ЦСКА 1948 преди матча с Локомотив София. Левски вече събира 29 точки в своя актив. И дори можем да използваме думата комфортен, говорейки за аванса на сините в върха на таблицата. Луцов улавя и тази топка. Докато имаме възможност да видим още веднъж от различна гледна точка. Третия гол за Левски, четвърти в двубоя. Един от най-резултатните матчове изобщо в това съперничество на Тича. Бурас се подхлъзва, Рупанов с още един удар. Топка, която лети над вратата. По-скоро застъпи топката тук Крам Бурас. Това пък се превърна като великолепно подаване за Рупанов. Какво се случи тук? Малко по-назад трябва да бъде изпълнен тъча. Финална минутка на двубоя на Тича. Андреас Калкан в една от последните атаки за Черно море, докато феновете на Левски скандират името на Хулио Веласкес. По най-добрия начин към момента се отблагодарява за новия договор испанския специалист, вършейки отново, ще кажем, брилянтна работа на почивката между двете полувремена. Златев със съговия удар. По-различно изглежда това изпълнение. Очаквано такова обаче от Крам Бурас. Излишни нерви в края на двубоя. Андреас Калкан избори случи като съприкосновение между двамата, за да спечели някоя друга секунда. Тук най-напред топката удари алжирския полузащитник. След което се стигна и до контакта между двамата. В двубой са страшно много битка. Все пак струва ми се, че фейерплея трябва да наделее в крайна сметка. Левски пък ще бъде победител и ще си тръгне с 3 точки обратно към столицата, за да има много солиден аванс на върха на класирането. Все пак шанс за Черно море в финалните етюди на тази среща. Светослав Вуцов още веднъж на пътя на топката. Ето го. Края на двубоя. Левски спечели с 3-1. Трудното гостуване на Тича, изигравайки брилянтно второ полувреме с 2 гола на Мустафа Сангаре и попадение на Борислав Рупанов. Сините увеличават своя аванс на върха пред Лудогорец в очакване на сблъсъка на ЦСКА 1948. Виждате реакцията на Веласкес след успеха. Черно море изигра великолепни първи 45 минути. Те обаче не бяха достатъчни за нещо повече. Искри и напрежение в края на срещата между Светослав Вуцов и част от футболистите на Черно море. Надяваме се всичко да бъде потушено максимално бързо, за да не бъде помрачен великолепният двубой, който наблюдавахме, уважаеми зрители. Поздрави и за Черно море, и за Левски. Българският футбол може само да печели от такива срещи. С тези думи аз, Георги Николов, уважаеми зрители, ви пожелавам лека и спокойна вечер. Разделяме се от Тича. Останете с коментарното студио, само за да се завърнем обратно за първите отзиви след края на двубоя във Варна.
завършвайки с крайния резултат: Черно море 1, Левски 3.